Приятели, виждате зад мен, това е скъпия джип на кандидатът за кмет на Продължаваме промяната в Лом, Милена Тодорова. Имаме някакво въпроса към нея, защо тя прикрива своите придобивки, имоти, коли и така нататък. Тя трябва да ги декларира или по-скоро мъже и пред КПКОНПИ. Това е Стефан Милев, който е заместник кмет на община Плевен. Представете пред нашите зрители, ако станете кмет на Лом, какво ще е първото нещо, което ще направите? Знаете ли, господине, първото нещо, което ще променя и ще направя в Лом, това е да върнем доверието в институцията кмет. Ние сме малък град, хората се познаваме, споделят бездомни кучета. Семейно положение? Семейна съм, с две деца, малкият ми син е на 6 години и половина, големият ми син е на 21, втора година е студент в Плевен. Учи медицина и аз му казвам, завършваш и се прибираш в Лом, защото болницата има нужда от лекари и от млади хора и от кадри. А малкият син и той е тук в Лом или? Малкият син сега до година трябва да е първи клас. Още в Лом? Е ученик. Да, в Лом е детето. Учи ли в Плевен той? Не, разбира се. Не. А вие не живеете в Лом? А в Лом живее над болницата. Да. В къщата при родителите си работи. Вашият съпруг и той живее тук? Тука. Не, моят съпруг не живее тук в момента. И така. Той живее в Плевен. Трябва. Да, да, той си от Плевен. Трябва много. Заместник кмета Стефан Милев, за него говорим, нали не е грешно? Да, което няма връзка с местни избори и в момента с Лом. Вие сте и в Лом, и в Плевен, пътувате постоянно, може? Ми не, по-скоро си пътувам до завода на работа. Здравейте, нотариус. В Плевен, в Лом, никога не съм живяла в Плевен. Ломчънка съм. Тогава вие оттам е заместник кмет Стефан Милев. Това няма никакво значение. Не вие съпруг, ами сте живеете съвместно. Защо разговорът отива към съпруга ми в Плевен? Точно тези детайли. Ами детайлите са такива. Имам двама сина, ломчънка съм, тук работя, тук съм родена и живота ми е минал и смятам... Дайте ви, мъжа ви са в Плевен, а вие сте в Лом. Сина ми учи в Плевен, но не е от Плевен. Децата ми в момента са в Лом. Той ходи на изпити, ходи в университета и се прибира в Лом. Ломчен. Плевен, а вие сте в Лом, така ли? Искате ли да отидете при мъжа ми в Плевен и с него да си говорите? Ако той е акцента в днешното интервю, няма проблем. Вие си още не сте станала кмет. Може да станете, но не сте станала. Той е зам кмет. Да. Какво общо има, пак пита мъжа ми с мен. Искате ли да си говорите? Сега ще ви кажа какво има. Той е на държавна длъжност. Знаете ли, когато той е заместник кмет, какво трябва да подаде? Трябва да подаде декларация пред КПКОНПИ. А искате ли... Това нали го знаете? Ма защо ме питате мен? Защо не е подал декларация за вас, защото вие също трябва да имате подадена декларация пред КПКОНПИ, като човек, който съжителства заедно с него. Ама това е несериозно, което правите. Вие имате ли няма имоти? Да, имоти имате няма, ли? Няма да говоря повече. През 2020 година купувате в Лом тук имоти земя. А ги няма в декларацията на мъжа ви в КПКОНПИ. 2021 купувате в Черноморец. Чакайте сега. Тези неща. А ги няма в декларацията на мъжа ви. Много се интересувате от мен. Истински ви благодаря, но търсите скандал, търсите сензация. Не, не търсим. Много хубаво го правите. Направихме ви реклама също в началото да се представите, какво ще направите. Благодаря. Но трябва сега да се отговори на тези въпроси. Отказвам да бъда записвана повече. Защо отказвам? Благодаря ви, защото тръгвам. Имаме, ако искате, може да ви поканим, имаме събрание малко къде по-късно. Къде е? Ай. Събрание ли си? Да. Имаме събрание. И тези хора отказват да бъдат записвани повече. Моля ви се. Еми всичките хора, които записват. Какво писат правят? Добре, в Черно... Сега ще приберем шатрата. Ще прибере шатрата заради нас? Не. Защо не останете тук? Защото имаме събрание и тръгваме. Чакат ни хора. Шатрата ами и сега. Да си вземем материалите и тръгваме. Да вземете материалите и тръгваме. Разбира се, имаме си тук рекламни материали и тръгваме. Еми да, по време на кампания... Да, по време на кампания обикаляме навсякъде. Ако искате, може да дойдете и да видите. Няма проблем, аз към ми отговорите просто. Добре, в Черноморец този имот какво представлява? Когато реша, от тук натам няма да ви отговарям на каквито и да ви... Искате да станете кандидат за кмет, трябва да отговаряте на тези въпроси. Мога да искам много неща. Да
Добре, този имот 2021 година в Черноморец, който сте закупила, какво представлява? Има ли нещо още да спирам? Ще ни кажете ли за този имот какво представлява в Черноморец? Няма да ви казвам каквото и да било. Що на морето? Искате... Била? Какво представлява? Сте най-богатия кандидат за кмет в Лом. Ами идете и проверете кой какъв. Добре, какво правим сега? Защо вашият съпруг, заместник кмета на Плевен, не е декларил пред КПКОМПИ тези ваши имоти? Ще спънете и ще паднете, господине, в... А заплаха ли? Старанието си. Не е да не падне човека, не е заплаха. Той снима, това му е работата. Добре. Къде отивате сега? Шипа ви е там спрян. Отзад, не тук. Добре. Защо отивате натам? Ма не съм длъжна да ви давам обяснение какво правя, бе. Не съм длъжна да ви давам обяснение какво правя, бе. Шипът ви също не е деклариран. А, защо се пускате? Не, тя е хата на катато. Не, бе, отиваме. Бе, вие ми взимате телефона, къде тържите? Вие кой сте, че не дърпате? Човекът, когато виждате на кадрите, е Тодор Иванов Тодоров, баща на Милена Тодорова, общински съветник, коалиция НДСВ ДПС Воля и е директор на Дума за стари хора в Добри Дол. Когато го заснехме, той се водеше в болничен. Защо ме блъскате? Кой ме снима? Защо ме снимате, бе? Не ви снимаме вас. Е, вие мене снимате. Не, не снимаме вас. Не ви снимаме вас. А какво? Защо ме снимате? Не снимаме вас. Е, защо ми се не извините? Защо ми снимате? Не, защо блъскате камерата, че ви оператора? Не ми блъскам никой. Не, не блъскайте оператора, само става ли? Приятели, виждате какво се случва. Има и охрана тук, госпожа Тодорова. Госпожа Тодорова, така ли ще ставате кмеца си? Кате, да приберем шатрата, да. Ето, виждате, госпожа Тодорова дори си прибра шатрата заради нас. Какво се случва, приятели? Ето, този човек, който излезе от нейният офис, ето тук е офисът. Един от офисите на госпожа Тодорова. Ето. А къде отива госпожа Тодорова? Някаква счетоводна къща. Къде отивате, госпожа Тодорова? Госпожа Тодорова не иска да отговори на нашите въпроси. Ето, заключва тук счетоводната къща. По този начин ли ще става кмет, госпожа Тодорова? Що се криете така? Идете при Петров. Тук с някакви прозвища говорят. Идете при, не можах да разбера кого. Мотровката, не знам за кого говорят тези хора. Но ако госпожа Милена Тодорова иска да стане кмет по този начин, с законно нарушение в КПКОМПИ, не е това начинът. Нейният съпруг или човекът, с когото живее, е заместник кмет на Плевен. И би трябвало в неговата декларация пред КПКОМПИ да покаже всички имоти и придобивки, които има госпожа Тодорова. Както ви показахме вече скъпият и джип и тези имоти, за които я попитахме в Черноморец и в Лом.